Веднага мажу. Нищо не се гледа. От слънцето нищо не се види. И шефката на вашите екрани, тези бизнесменката. Сега че взехме на края на дъното. Добро ли си се? Кългарници. Телефонът ти звъни. Жекси. Той път разбра, че е Жекси. Тихо. Ще отгоре това зелено. Това се трае. Пак страе. Послушвате тебе ми. А? Как е това? Да, не как са на море, ще казва да мириш. Хайде, патките. Пите! Моето трудно, те. Сега ще не може, бе. Не може. Знаеш, много съм трудна. Разбира се. Недостъжима съм. Не мога. Недостъпно. Недостъпна съм. Чекай да стига гада. Трябва много бързо върти. Много бързо въртиш, мати. Чекай ми кура в кура. Това е шампион. Това е Перо 05. Не знае. Тери е Перо 05. Пералната Боб даде. Нищо прави. Перо 05 е момичето. Тери. Най-хубавата и най-отвлечената. Измоли се, Тери. Не да можеш да работиш с нея после, Тери. Не да работи тя с мен, само ще работи в легото. И ще оттам да те снимам. А? А ти още, ами и да ми ядеш курда. Айде, води.